Здравейте, приятели! Днес е 23 декември. Аз не съм си отваряла адвент календара от 16. Именно за това, понеже днес става 3 дни до Коледа, знам, че има такъв сериал, но днес няма да говорим за него. Именно за това трябва да отваряме адвент календара ми, защото доста сме закъсняли. Така че, нека да започваме с първото прозорче, което, както споменах, е номер 16. Над него има картинка 626. Какво ли е това число? И нека да видим какво има вътре. Нещо мекичко. А именно 2 ластика на Стич с картинки. Аз много обичам такива големи и широки ластици, така че със сигурност ще ги ползвам. Но тях им давам 9 от 10. Продължаваме нататък. Прозорче номер 17. Вижте. Пинсетка. На Стич. Много е хубава. Аз имам 2. Мисля, че. Или една или 2. Но тази е много красива. Ето, да. Давам вие да я видите отвън. Много е красива. На нея и давам 7 от 10, понеже не ползвам много пинсетки. Но ми се случва, а и тя е доста красива, така че си заслужава и 18. Пълно е догоре. Направо е като сквиш. Правоъгълни сквиши. Вижте как изглежда. Доста е красиво. Направо тя ще се пукне всеки момент. Толкова е напълнена. О, много е сладка. Чакайте да я пробвам. Та-дам! По-скоро трябва да я натушите, защото иначе ми пада. Как изглеждам? Сладурска е. А и косата е. Държи косата, така че на мен много ми харесва. Аз много исках такава. Но, когато си го пожелах за дядо Коледа миналата година или по-миналата година, ми донесоха 5 диадеми. Продължаваме видеото по този начин. Така. Връщам го на мястото. 19. Това сигурно ще бъде поредната чипчица. Защото вече имам паднали след 2. Иначе са доста сладурски. Познах. Обаче, ето сега ще ви дам да видите. Вижте какъв наклон ъгъл. Мисля, че ще бъдат 3 отчетки. Мафия. Ето така. Така. А сега ще ви дам да видите адвент календара. Защото всички прозорчета 20, 21, 22, 23, 24 са големи. А между другото май казах, че е 23, 22 е. 22 декември. Така. А сега нека да продължаваме с прозорче номер 20. И то е доста интересно. Отвън. И е доста пълно. Това е ластик с ушички. Това са нормални ластичета с картинки, а това е... Значи, направо така се послага. Аз имам гримна, но това не е... Това е по-важно. Хей, аз съм Стич. Продължаваме. Така. 21. Което също е доста голямо. Дали е това, което си мисля?
понеже, нали, когато ми пресина адвенс календара, аз получих картинка с всички неща вътре. Нали, не знам кое прозорче кое е, но знам горе-долу какво има. И много исках това и мисля, че тук ще се падне четката. Защото аз имам една четка, която е на топ модел, обаче тя е отваряш огледалци и трябва да я разгънеш, за да може да се появи. Ето сега ще ви покажа. Минутка! Та-да-да-да! Да, пази си го от много време. Знам, че на Барби, но да, момента не е важно. Къде си? Къде си? Пак е избягала някъде. После ще трябва да я търся. Но ако е това, което си мисля, няма и да ми е необходимо. Да отваряме. Та-да-дам! Ето как изглежда. Отваряме и директно си решим косата. Доста удобно, защото когато се реши и доста добре реше, аз ще си я взема за училище, понеже постоянно аз имам една четка за вкъщи, която, нали, оправям се за навън. Обаче в училище, понеже физическо и постоянно трябва да си връзваш, да си пускаш косата и понякога има нужда да се реши. Затова училище мафия много се зарадвах. И последното прозорче, а именно днешния ден, 22-я. И то е доста сладко. Тан-тара-тарам. Така, и понеже останахте до края на видеото, сега аз, като ваша много добра приятелка, ще ви направя бонус подарък. А именно, понеже майка ми си поръча адвенс календар. Но този адвенс календар се оказа, че е с козметика, която много не харесва. Някои неща й харесват, други не. И затова... На кой ги дава според вас? Да, на мен. И сега ще ви покажа част от нещата, които ни е дала. Започваме с уникален, нали? Много съм мечтала за такъв и го обожавам. Продължаваме нататък с... Ох! Така ли бяха или така? Така, нали? По-логично ми се струва. Пишете долу в коментарите. Червени пачове, много ги обичам. И най-любимото ми. Развисенки за очи с всякакви нюанси. Топ. И къде ли е избягало? Къде ли е избягало? Момента даже не го виждам. Няма го. Имат още едно тампонче. За да си... ето го. На мен. От отдавна искам такова. От Stitch календара получих, но не точно в такава форма. А сега ще си тук си. Уникално. Така, сега след като ви показах и бонусите, е време да ви кажа чао. И ако искате да има повече такива красиви, приятни видеа, в които да отваряме адвенс календара ми, от който стават само 2 дни, за съжаление. Сега косичката ми има нужда от помощ да се срещу. От който става само 2 дни. Но аз ще правя различни видеа
Обещавам. Ако се чуете какво е това червено чудо отзад, в момента рисувам картина. И тук ще бъде изобразен дядо Коледа. И тази картина ще бъде подарена на някой от моето семейство. Коки Рени. Това е за вас. Но все още не е готова. А в онзи червен чорап, ето там, вчера получих 2 киндъра. Нали, малките киндърчета. И днес получих малко дядо Коледа. Да, ето там даже съм сложила. И съм много щастлива от това. Така че, ако искате да качвам интересни видеа, сега свързани с Коледа, после с пролета, с рисуване, с книги, абонирайте се за канала, ударете един лайк и до скоро! До нови срещи!